Дами и господа, здравейте, аз съм Влашкия Костреш. Днес ще продължим Dark Souls. Така, стигнахме до място, където убихме капра демона. И сега продължаваме напред. Да, тук ме убиха, но това няма значение. Ето, то ме уби. Защото е буклук. Та е така. Сега продължаваме насам. Добър ден! Две контрафилета, два бута и три трътки. Тоя Large Ember ще ни трябва, за да може да си апгрейдваме катаната повече, което е много хубаво. А всъщност сега, виждате ли, че тук има вода? Та, ето къде ще си ползваме пръстена, който взехме от Undead Asylum, защото това нещо сега ще ни позволява да си тичаме във водата, все едно не сме във вода. Което прави тази част доста по-лесна. Supper without you. Been eaten alive. Thank you. I am Luensius. I will not forget my debt to you. Както виждате, той е облечен като пайромансър, което означава, че този ще ни помогне в един момент да си апгрейднем пиромансията, като говорим с него известно време сега, и той после ще се премести в Firelink Shrine. И така. Тъй, че е доста важно да се освободи тоя NPC, ако смятате да играете като пайромансър. Някой ме инвейдва? О, някой ме инвейдна. Къде е той, е въпроса. Поздравявай, бе!
А, то от тия драконите. Така ли ще играем, бе? Бокука се възползва от лага. Не е браво на него. Знаете ли какво? Това е хубаво, че не уби. Защото сега то, който го освободихме, е тук. И мога да си апгрейднем пиромансията. Yeah, wonderful. I'm sure that, you know, they'll be of some use. Some... Well, let's get started. Така, първо да видим какво мога ни продаде. Goodbye then. Дами и господа, върнахме се на място, където ни уби оня инвейдър. Въпреки че вече идвах до тук още веднъж след като ни уби и си взех душите обратно, но после осъзнах, че ми трябва бомфайер, за да се върна на хюман. И се върнах на бомфайер отново. Върнах се на хюман, та сега сме тук. И защо ни трябва да сме на хюман? Защото трябва да имаме доста хюменитис в... горния ляв ъгъл. Защото по този начин ще мога да взимаме, да фармваме доста хюменитис. В тази зона има много плъхове, а те дропват хюменити. И така. На нас ни трябва. Колкото повече хюменити имате в... горния ляв ъгъл, толкова по-лесно мога да намирате неща от падналите трупове на вашите врагове, чудовища или както искате ги наричате. Просто това става в тази игра, като се бърза. Та сега като имам повече humanities, вижте тия пухове колко humanities ще пуснат. Отговорът е 0. Напуснаха нито една. Какъв огромен плъх има там. Ако искате, после мога ходим го бием. Сега се върнем за малко, защото с този ключ мисля, че може да се отворим по-близка бомфайер. Знаете ли какво? Ще ходим сега, го бием оня пор.
Оп! А. Що това беше доста по-лесно, отколкото го помня. А може да е просто, защото имаме шибана огнена катана. Противното на тия жаби е ей това нещо. Те едва ли не плюят в този прах, който те кърсва, т.е. проклинате. И освен че умираш веднага, ако това нещо се случи, цялата ти енергия става наполовина за винаги, докато не отидеш да излекуваш на едно място. Не, ей това, от това се страхувах. Но мисля, че ще ни се размие. Е това вкаменено човече. Всъщност е друг истински играч, който е бил вкаменен от тия жаби. Този пръстен не е особено полезен. Ако не се лъжа, за всеки убит враг регенерираш по-малко енергия. Но... направо си е безполезно. Това не беше хубаво, че паднахме тук, защото аз исках да взема онова нещо. Запани инвейд на NPC. А, аз нямам и енергия. Нямам ЕСОСи. Бе. Ето го нашия приятел Солер. Обаче няма го викаме, ще се пробваме сами. Какво сладко драконче? Убавец, виж го къв е. Направи, бе.
направо ни смачка. Направо ни щупи. Какво става, бе? Значи няма да викам Солер, няма да викам никой. Ще се го убием сами тоа. Сам ще го бия, не ме интересува. Леле, беги! Вау! Та пиромансия нищо му направи. Сега ще повръща и гадости. Явно главата му е слабото място. Нали, въпросът е да разбереш къде е му главата на това чудо.
Аз ти казах, че ще убия сам. Не, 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 не ме убива с последния. Айде, умирай! Умри! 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 Я ти казах, че ще убием сам. Ти не ми вярваш. Това беше малко зор. Но се справихме, защото сме майстори. Чао ви, дами и господа, и се видим в следващия епизод.